юбилей? Не те познах веднага. От много години не сме се виждали. Как лети времето? Повече от 15 години не сме се виждали. А в каква посока си? От няколко години живея във Владая. Прибирам се. Автобусната спирка е отсреща. Изглеждаш ми нещо тъжна. Да, така е. Не съм ти споделяла, но имам дете със специални потребности. Аутист е. Объркани сме, притеснени сме. В детската градина не го разбират. На есен трябва да е първи клас, ученик. Не може да говори. Не знаем какво да правим. Ох, никога не сме си говорили за децата си. Аз също имам дете с специални потребности. Къде ли не сме търсили подходящото училище за него? Но срещали сме се и с безразлични, и с добри хора. Но за наше щастие намерихме едно специално училище, което завърши образованието си. Къде се намира това училище? Училището е съвсем наблизо, тук в Княжево. Аз работя в него дълги години. Може ли да дойда с теб да го видя? Имам време. Да, разбира се, да отидем, ще ти покажа. Виж каква борова гора, каква красива природа. Въздухът е кристално чист. Училищата сграда е стара, построена в началото на миналия век. В нея е било общинското училище на Княжево. От кога съществува училището? През тази година училището ще чества 75 годишен юбилей. То е първото помощно училище, създадено в България. Целта на обучението е учениците да придобият социални и битови трудови умения. Част от нашите възпитаници работят, създават семейства и водят нормален начин на живот. Ето, че пристигнахме. Отвън сградата не ни изглежда достатъчно добре, но непрекъснато се обновява. Наскоро смениха дограмата, вратите, изградиха кабинети и игротека. Физкултурният ни салон също е обновен. В момента изграждат дворна ограда, дворно осветление и видеонаблюдение. Предстои и саниране на сградата. Ето посрещат ни дежурните учители госпожа Чернева и господин Лилянов. Това е моя позната, която има дете с специални образователни потребности. Иска да запознаем с условията в нашето училище. Ще можем ли да помогнем? Разбира се, имате ли време? Да, имам достатъчно време. Ще бъдете ли така любезна да ми помогнете? За да разберете как работим с децата, е добре да се запознаете с учебно-възпитателната работа при нас. Заповядайте. По-малките ученици имат задачата да научат за света около нас. За тях той е непознат и заедно с учителите трябва да положат много усилия. Децата усвояват основни понятия и получават знания, които ги правят по-самостоятелни. С помощта на госпожа Стефанова предметът околен свят е интересен. Има много нагледни материали и изненади.
Компютърният кабинет привлича учениците. В него те научават как да влизат в интернет. Някои от по-големите ученици търсят приятели във Фейсбук. Госпожа Делова поощрява желанията им да ползват компютъра с учебна цел, да търсят информация за събития от българската история и да си помагат по литература. Тук обичат да търсят и слушат музика, да набират текст, да пишат електронни писма. Трудно им е, но учителката търпеливо показва отново. Вече сме в часа по математика. Преподава госпожа Дякова, дългогодишен учител с голям професионален опит. Някои ученици по-бързо се справят с учебния материал, други бързо се изморяват и тогава на помощ идват занимателните игри. Едни вече пишат цифрите и смятат, други само разпознават форми, но всеки напредва по индивидуалната си програма. Децата със специални образователни потребности имат специална нагласа. Те често по-трудно изразяват своята радост и притеснения. Необходима им е помощ, за да се научат да общуват, и подкрепа, за да бъдат по-активни и мотивирани. А понякога се налага да бъдат успокоявани. Всичко това се случва в една уютна и пъстра стая – кабинетът за сензорна терапия, който всички ученици посещават с удоволствие. Тук ежедневно работи с децата училищния психолог госпожа Огнянова. Всички деца в нашето училище имат проблеми в езиково-говорното развитие. При едни е затруднен говорът или той липсва, а при други четенето и писането. За решаването на тези проблеми важна роля играе логопедът. Тежестта на езиково-говорния дефицит при учениците изисква с тях да се работи в индивидуални логопедични занятия. От добрата професионална подготовка и опит на логопеда зависи в голяма степен развитието на детето със специални потребности. Голяма част от работата в четвърто помощно училище е свързана с терапията на децата. Тя включва освен работа с психолог и логопед и грижи за физическото им здраве и развитие. Тук има голям физкултурен салон, в който се провеждат занимания по лечебна физкултура. В него работи госпожа Рогачева, специалист по физическа култура и спорт и кинезитерапевт, с голям стаж и опит в работата с деца с различни увреждания на опорно-двигателния апарат. Учениците обичат движението и спорта. Те имат нужда и за тях се правят специални занятия за развитие на физическата дееспособност, за усъвършенстване на координацията, за терапевтиране при гръбначните изкривявания, усвояване на умения за ритъм и за развитие на общата и финната моторика. През 1997 година в четвърто помощно училище е открита първата професионална паралелка в България в системата на помощните училища. През тези вече 15 години учениците получават професионално образование по професията работник в заведенията за хранене и развлечение. А сега да видим какво е днешното меню. Така, ученици, разделяме се на звена. Първо звено с отговорник Ангел ще приготвят студеното предястие шопска салата. Второ звено Ники приготвят основното ястие пиле с сметана. И трето звено с отговорник Албертина ще приготвят млечно желирания крем. Искам да има организация на работните места. Заповядайте и започваме да работим. Ангеле, кажи кои продукти влизат в състава на шопската салата. Краставица, домати, чушки, масло, лук, оце, разпекано масло и сол. Чудесно, приятна работа, започвайте.
Немалко ученици, завършили професионално обучение, се реализираха в професията. Някои от тях работят в хранителни вериги, с щандове за полуфабрикати, пицарии, заведения за бързо хранене и сладкарници. Знанията, които учениците получават, допринасят за развитие на личните им умения и навици. Това им дава възможност да станат самостоятелни и да бъдат полезни на близките и на себе си. Кабинетът по учебна практика е атрактивно място. Тук уха е апетитно и малките ученици често се стремят да надникват вътре. Теоретичните предмети се преподават от инженер Гергова, а учебната и производствена практика от младия и много амбициозен учител господин Ангелов. След края на учебните часове, работата с учениците е приключила, но това само изглежда така. В учителската стая се разисква възникнал проблем. Виждате, има спорни въпроси, дискусията се задълбочава, мненията на колегите се поляризират. Необходимо е този въпрос да се отнесе до училищното ръководство, госпожа Алшериф и господин Михайлов. В кабинета на директора се свиква спешно работно съвещание. След делово обсъждане на проблема се намира изход от ситуацията. В условията на конструктивен диалог в този кабинет се решават всички училищни въпроси. Грижата за децата и доброто им здраве е основна задача на персонала в 4-то помощно училище. От готвачката до домакинката всички се стремят да осигуряват вкусна и здравословна храна. Кухненския блок е оборудван модерно – конвектомат, миялна машина и редица спомагателни уреди. Децата обичат храната в училищния стол. Тези, които срещат затруднения да се хранят самостоятелно, са подкрепени в усилията си от дежурните учители и възпитатели. В училището има деца, които ежедневно приемат лекарства. Назначени са им за лечение на сериозни заболявания – епилепсия, неврологични и психични разстройства. За тяхното състояние се грижи медицинския специалист в училището. Той е в непрекъснат контакт с децата и наблюдава тяхното състояние. Родителите получават информация и се консултират за здравословния статус при възникнал проблем. Време е за организиран отдих. Учениците активно си почиват с занимания в ателиетата по интереси. В следобедните часове учениците имат възможност да избират в зависимост от своите интереси и лични предпочитания. Заниманието по драматизация, изучаването на песни, танци и музика буди интерес. Там се разучават първите песни и танци, посветени на Коледа и Нова година, на 24 май и на други празници. Учениците, подпомогнати от възпитателите, изработват костюмите за тържествата. Сега успешно репетират за юбилейния концерт. Всички са особено въодушевени от предстоящата изява. Рисуването е любимо занимание на всички ученици. С много любов и търпение господин Тасев се стреми да стимулира въображението на учениците и техния талант. Да видим с какво се занимават сега. Най-напред ще проведем един разговор за живописта, за да си припомним някои основни понятия. А след това ще продължим и всеки от вас има поставена задача натюрморт и пейзаж, цветово изграждане. Но преди това нека да си припомним някои основни правила. Спомняте ли си кои бяха основните цветове в природата? Червен, жълт и син. Отлично. А и защо са основни тези цветове? Защото каквито и цветове да смесим, може да се получи синьо, жълто и червено. Точно така. Можем да започнем работа. Имате ли необходимите материали всички? Подготвили сте се? Добре. Хайде сега да видим. Всеки да започва работа. Имате темперни бои, това е техниката, с която ще работим. Имате графични рисунки и започваме цветово да ги изграждаме.
Училищният двор е мястото, където децата обичат да играят в свободното време. И малки и големи ритат футболната топка. Учителите господин Стоянов и господин Андонов често организират спортни игри и състезания между учениците. Чистия въздух укрепва здравето. Екологичната среда, в която се обучават, и възпитанието, което получават, създава възможности за изграждане на здравословни навици. В училището има седмичен пансион за учениците с отдалечено местоживеене. Спалните и сервизните помещения са добре оборудвани с всичко необходимо за престоя на децата през седмицата. Има баня, душ-кабини и гардеробна стая. Обръща се сериозно внимание на сутрешния и вечерния тоалет на децата. Не всички са в състояние да се самообслужват и се нуждаят от помощ. Помощният персонал подпомага учителите и възпитателите, когато се налага да се сменят памперси или децата да се измиват и преобличат. Отминава още един ден, изпълнен с много работа, грижа, обич и мисъл за децата. Всичко постигнато е резултат от неуморния труд на целия персонал в училището. Това за един ден успях да ви покажа, госпожо. Но при нас всеки ден е различен. Носи ни много изненади, много емоции и, разбира се, удовлетворение от успешната работа с децата. Много ви благодаря. Аз съм възхитена от това, което видях във вашето училище. Обстановката е прекрасна. С най-голямо удоволствие ще запиша своя ученик на есен в първи клас и ще разкажа на другите хора какво прекрасно училище в полите на Витоша съществува и с колко много любов се възпитава децата тук. Ще ви чакаме на есен с удоволствие. Приятно ще ни бъде да работиме с вас, с родителите и с детето. Очакваме ви, ще направим всичко възможно да удовлетворим вашите желания, вашите очаквания. Хубав ден ви желая. Благодаря ви. Довиждане.